газове! Това си змията! Давай напред, сега го видим за сигита, бе! Напред, давай! То не Абе, дай го изкарай от тука, бе. Дай малко на тясно! Гледай направо и на тясно, листа на повера. Дай към нас, горе трябва. Айде! Ами сега? Се събуваш. Мали, бах се змията, той целият кален. А добро утро! Спокойно, има 25 минути. Мога да снимам всичко. Не знае. Сега гледай сега, за въжето са 40 точки, за лебедката 20. Избирай. Чай да видим, обаче тук е пратен за времето на 25 минути. Еги, сириджиите. Не, у не е четирмата. Защото аз нали съм на... Тая крава си дигна млекото, няма кой да е. Аз ще я пусна назад. Те ще я сготвиш. Тя почна да скача и я препиква в движение. Какво го мислиш? Давай лебедката и това е. Давай да... Я помисли това, са пробва лава дърпа, или? Стънко или с дебел? Дебел. Стънко или с дебел? Ако може с лебедката най-безболезнено ще. Ще мога да закача. Ще мога. Ще гаже, какво да прави? О, там има чешма, бе. Ми има ми, да. Там да мием. Набери поне малко покрива за Ивален. Ако искаш да мина отзад, има ли как там да се държа? То нямам тегличок, да. Къде мога? Къде ти е тегличок? Къде да застана? Е тук. Вътре в тинята. Вътре в тинята е лави. Емо, ти ще пробваш ли тинята? Не, след това, ако ще ходим да ги мием, или ако не с туба, ще го мие там. Ти боя туби трябва да пълниш. Нисък е много. Здрав кълът, това тук е радиатора. Нисък е, опират диференциалите. Дитко, трябва да ми вземеш една SD карта за моя телефон. Трябва да си купим една мини SD карта. При малко клипа да бъдат. Ма стига, бе! Нека да е такова, той има 23 минути. То не е за спиране. Ми да. То не е за спиране. Нека сега да е такова. Аз правих малко паузи. Вашето привата ли? Дай малко напред или назад. Напред то е такова... Айде лепетката. Мали, аз с теб бели такова. За какво си не обух другите? Кой звъни, бе, да? Ти ще се гледаш до вечера в Киркова. Сложим куката, а? Кукът. Ще опрете без кук. Въжат. Какво? Отдолу е твърдо.
Ма свали ли джапанките? Вече ще ги загубим. Добре, синята хора. Айде, Малино! Отдолу е твърдо. Напред-назад. Но ти трябваше тук да видиш по-ясно. Ти наляво да мина. Той кофти резолюцията на то видеоклип и заради това. Кофти е резолюцията на видеоклип. Сърцето ще видите колко готино ще стане. Чакай. What? Стала ветка ме усети. Vai.